Привет! Няма да ви снимам, снимам само себе си. Искам да поръчам цялото ви меню. Моля? Цялото ви меню искам да поръчам. Я пробвайте пак. Всеки един хамбургер, всичко сладко, което имате. Добре. Фално си снимах всичките неща от менюто, за да може да ги издиктувам. Хамбургер, чиз тост, чизбургер. Знам, че имате едни сладки неща, сега ги видях на... Видях, че имате някакви мъфини и тях също. 181,90. О, майко мила. Ако искате и аз да вляза да помогна с поръчка. Доброто на всички! Доброто на всички! Добре дошли на Петът с Зарко. Много от вас харесват тези серии и се радвам, че имаме така и заедно голям апетит към храната. И за това, какво по-хубаво от това да пробваме всеки един продукт от най-известния ресторант за бързо хранене, а именно Макдоналдс. Хелло! Всичко се побря в две турби. Мале, намразихте ли ме? Малко. Майко мило. Това са две... Това са две огромни турби, с едно от Kaufland, мане. Пълни с Макдоналдс. Много ти благодаря. Извинявай. Няма проблем. Ще дойда по-късно. Няма как. Трябва да отида при тях. Да им оставя някакъв кеш, защото това е направо несериозно. Буквално хората. Отне им 58 минути точно. Това е така официалния сладолед. Между другото, не знам дали знаете, но навсякъде по определени месеци случайно не работят сладоледо машините в Макдоналдс. Това може би е един от най-хубавите продукти на Макдоналдс. 9,8 от 10. Не му давам 0,2, защото помня, когато беше 80 стотинки. Това е едно време още. Ама. Нали поръчах и мъфини? Връщам се. За първи път си викам, айде, няма да проверявам дали всичко е наред, защото все пак, нали, няма се излагаме да гледам, о, случайно да не са пропуснали нещо. Ама, затова сега се връщам. Привет, да, пак, сега се прибрах и отворих двете, да. И нямаше донатите, нито мъфини, нито нищо. Добре, слагам ги. Зенки, може би за вас е било около 2 минути всичкото това, а за мен е 3 часа и половина. Моля ви, харесайте видеото. Наистина, много от вас си мислят, а, какво ще харесвам видеото? Наистина, това е начинът, по който вие казвате на YouTube, ей, това видео ми хареса, и по този начин те ще го препоръчат на други хора, така че съм изключително благодарен, ако просто харесвате видеото. Смятам да започнем с стандарта хамбургер. Като бях малък, бях доста дебел. И това беше не защото ядях много, а просто ядях неправилна храна. Като тази. Не бъдете като мен, мили, драги бомбончовци. Напротив, отивайте и тренирайте. Това смятам да направя аз след днескашното видео, защото тук имаме поне 10 000 калории. Стандарта е това, което просто изглежда цяло някое първокласен, че го е правил по домашен бит и техника. Толкова е зле. Толкова е обикновено, но пак бих му дал 8,5. Това е стандарт. Лекото подобрение – чизбургер. И именно заради това, че има кашкавалче повече и отново нямаме две кисели тястички, аз му давам 9,5, защото това е просто подобрение на хамбургера, който е нашия стандарт. Хора, не знам как ще успеем. Но искам да ви окуража да не бъдете като мен. Използвайте код RF5. Поръчайте се протеини, къси гащи, облекло за фитнес, сак или азотен бустер. Или мултивитамини, които мултивитамини аз ги разставям във вода и слагам лед и става като някаква газирана напитка, която е мега вкусната. Използвайте код RF5 за всички продукти, които са на Jim Beam. Вие ще получите 5% отстъпка. По този начин подкрепите мен и по този начин вие ще получите здравословни
продукти. Следващия бургер, който обаче мисля, че вече е на друго ниво, е Биг Мака. Биг Мака е един така друг стандарт, който е апгрейд на обикновения бургер. А именно имаме две кюфтенца, които 100% не са месо, гарантирано ли. И всъщност какво прави Биг Мака, Биг Мак? Ами именно соса вътре. Ако трябва да го сравнявам с чизбургера, няма как да му дам повече от 9,5 заради просто една мърля. Просто казвам 9,5 отново. Това е най-тъпото нещо, знаете ли? Където буквално кашкавала толкова много залепва, че целият ви мактост е в хартия. И всеки път трябва да си ям кашкавала от хартията. Мактост, са просто хляб и кашкавал. И това дори не знам дали прилича на храна. И знаете ли какво? Току-що осъзнах, че това трябва да е обърнато. 3 от 10. И това е с шунката. В смисъл, вижте как остава от хартията и аз това нещо обявам в момента. 3,5 от 10. Просто защото има шунка. Ооо! Имаме две кисели краставички. Със сигурност не е вкусно месо, със сигурност не е хубав и хляба. Киселите краставички са на 73 години и затова му давам 9,6. Филе о фиш. Презентацията, както винаги е, все едно някой второкласник го е правил. Винаги ми е било интересно да го отчупя и да видим какво има вътре. Бе, аз за сега не съм казал, нищо лошо е. 9,2. Това е макчикан. Отново трябва да е пиле. Изглежда всъщност това е единственият бургер, за който са се потрудили до сега. Това е много добро. 9,6. Това мираш като барбекю. Нещо ми нагарча. 6 от 10. Big Tasty. Мисля, че съм го пробвал, ама не помня. Вау, това е доста голям бургер. Хора, кюфтето е по-голямо от самия хляб. Но е също толкова тънко, колкото и при останалите бургери. Тоест, просто се опитват да ни измамят. Това е 9,3. О, вау, минахме бургерите. Обаче, ще си почина малко. А? Тъмън, ще подсъкам малко. Какво? А, не знаете на какво ще играе ли? Dice Dreams! Играта, която може да играете с вашите приятели. Може да изтеглите на вашия телефон от линка долу в описанието. Това значи, че ще подкрепите мен. Но преди да го направите, искам да ви покажа малко повече за играта. Играта става въпрос за царство. Създавате вашето царство, апгрейдвате го. Играете срещу други играчи, може да са вашите приятели. Ако имате такива, защото аз нямам, затова може да ме добавите. Юзернейма ми е Zarkorayev. Шок, нали? Не го очаквахте. Може да се свържете с вашия Facebook или така наречения Meta и може да играете с вашите приятели. Но няма значение, има доста яки графики. Знаете ли какво означава DICE на английски? Зарче. А кое друго зарче познавате вие? Точно така! Мен! Като изтеглите играта от долу линка в описанието, така ще помогнете на мен. Ако случайно не ви допадне играта, окей, може да я изтриете без никакъв проблем. И моят съвет е винаги да строите най-големите сгради първо, защото те са най-скъпи и после остават лесните по-малки нещица. Thank you Dice Dreams for sponsoring this video. А вие си апгрейдвайте царствата, защото идвам за тях. Смятам да помня тези пакети. Това изглежда като дюнер. Нивото просто на опаковки и на качество, презентация е неописуемо. Абсолютно същото като макчикана. 9,4. Следващия дюнер. Окей. Това изглежда непривлекателно. Обаче пък мираше на картофени кюфтенца. О, май. Чакайте. Не е лошо, но настърнах. Оу, има нещо лютиво. 1 от 10. Последния такъв дюнер, който е с кюфте. Бе, това изглежда тъжно. Това според мен, че е 1:1 като хамбургер, обаче просто с малко салата и вместо хляб има просто лаваш. Ама точно каквото ви казвам. Това е не е лошо, ма не е и вкусно. 2 от 10. Аз бях много развълнуван за тия дюнера, защото си викам, окей, може би ще имат нещо хелти. Със сигурност, ако ще взимате от тия дюнери, просто си взимате това с пилето. Отиваме към
един легендарен продукт на Макдоналдс. Те са 10-та минута, вече не стават за нищо. Daddy, chill. Ако са в такъв вид, след 10-та минута, където са просто под формата на пържени картофи, но всъщност с някакви безвкусни суполи, са 1 от 10. Why are you running? Why are you running? Но ако ги хванете още топли, първите 10 минути са 9,3 от 10. Следващият продукт е... Мале, вижте колко е мазно това нещо. За първи път ще ям пилешки кирълца в Макдоналдс. По принцип ги ям в KFC. Доста са солени и панировката не е нещо. Ма тия люти ли са, бе, човек? Само защото са люти 3 от 10. Следващият продукт е... Нъгети! 7 от 10. Още един бургер? Вау, това изглежда перфектния кръг. Усещам спанак, рукола, доста подправки. Не е зле този бургер, очаквах да е зле колкото останалите неща, които бяха веган. Това е 6,3. О, тия ще лютят. Хора, вижте го колко е червено това нещо, бе. Хора, лято е, не искам да ям люта храна. Точно така, 0,1. Моля ви, вижте го вие. Не знам какво е, не ме интересува какво е. Просто, нека е нещо вкусно, моля. Добре, кой като го види това нещо ще си каже: еха, много ми се еде това нещо. Това е просто 2 от 10. Е, това ми оправи вписък на последните 4 неща. Харесва ми как има ябълки, как има канелка. Това е 9,5 от 10. Това обаче не знам с какво е. Мале, това е люто! Не, не, вече се побъркам от това люто. Ма не мога да разбера какво е. Не знам какво е. Пак има като ябълка вътре, не знам. Те да не се обръхли да служби две еднакви. Смисъл, първо чаках 1 час. Второ, объркахам нещата. Трето, трябваше да се върна отново до Макдоналдс. Четвърто, мисля, че са объркали пари отново. Сега, това трябва да е двоен донат шоколад. Напълно обикновен донат. Това е 1. Този е доста цветен. Същата оценка като предишния. Не мога да разбера обаче как Милка имат продукт в Макдоналдс. Мирише много на сода. Хора, усещам много сода. Мъфина не е хубаво се прави с сода. Все пак аз съм професионален готвач, знам. 4. И последния продукт, а именно този мъфин, който си нямам на идея какъв е, но изглежда много шоколадов. 4,5 от 10.